Хайде по-бързо, добър ден. Здравейте. За поръчката ли сте? Да не объркаме нещо. Да, за универсиада. Точно така. Аре, айде, каре, каре, откакто взеха да копаят тука, майката стаха. Ох, ях на баница киси. То. Не бъркам, нали? Тутурутка, а? Да. Ей, значи през вечер въпускаме с брачена. Голям смях пада. Ма къде се изгубихте? Ви изведнъж се изгубихте така. Хубаво бяхте почнали, ама нещо внимание. Не можахте да се разберете с унезващите там. Бяхме наскоро в Штатите. Правихме голямо турне там. Е, Штатите. И как е? Доволни ли сте? Бачка не има ли? Има. Много българи има от там, Чикаго много биле. Пълно е, навсякъде има много българи. Те хорят там и други, нали? И други изпълнители хорят. Хорят. Стоп се доволни, работа да има. Тук не знам ни за кого бачкаме, майката си така. Ей, голям байта сте. И сега гледам и други се опитват така да снимат, ама... Така някак си отвътре ми идва на вас, бе. Али карай, бе. Отвътре ми идва. Ако, например, аз не мога да разбера някой спонсор, не можахте ли да се намерите тъй за някой телевизия? За коя телевизия? То да отвикаш за коя телевизия, то няма телевизия. Ма ние сега снимаме песни, скетчове. Последните гледали ги? В интернет, YouTube, Facebook. Пущай там. Абе, интернет, ама друго се, Друго се е тъй като седни човек. И сега ко? София, а? София, на 20 октомври правим голям концерт в зала Универсиада. 20 години тутурутка. От 20 часа. 20 години. Кога минаха 20 години? Помня, в казармата бяхме, като въгледахме. Ба Трамбо, а? Циганчето, нали ти циганина беше? Ей, голям майта беше. Тогава беше, помня. Най-смешното шоу в България. Тутурутка. Наживо и здраво. 20 октомври. София. Зала Универсиада. Ще учиш ли? Ще бачкаш ли? 20 години тутурутка, 20 години смях до дупка. 20 октомври от 20 часа. София, зала Универсиада. Тутурутка на живо и здраво. Билети на място и в мрежата на Тикет Про. Медийната подкрепа на Дарик. Ме, що ли се видава с небите и мене в някои скетчове? Знаеш какво трябва да ти знам? А? Направо ти казвам, ще ги убия. Сценарии да видиш. Айде, бърчет, отиваме!